Здравейте, прекрасни последователи на Общи с Хоризонт. Аз съм Анет Тончева, холистичен терапевт. За всички, които питаха как да се свържат с мен, може да го направите на +3 4 6 5 4 7 5 5 5 6 7 в Viber или WhatsApp. Пишете ми, не ми звънете, тъй като шанса да ви вдигна е нулев. Просто не съм от хората, които говорят дълго по телефона. Просто използвам комуникациите наистина само с работни цели и отговарям, когато имам възможност. Така, продължаваме. Днес сме се събрали и правим практики. Направихме вече практиката за писане на намерения в Водолей. Гледайте и сега продължаваме с карта на желанията, карта на мечтите, карта на нова година на дървения дракон. Дървения дракон е мистичното същество от зодиака на китайците. Той е много интересна фигура, много динамична. Той подкрепя смелите, тези, които действат, проявяват. И за това използваме тази година за проявяване на нашите най-висши цели и желания. Може да гледате, пуснах отново практиката, която направихме в Козирог миналия месец. Тя може също да се направи за програмиране на новата година и сега. Но тази карта се прави малко по-различен начин. Тя се работи на сферите на живота и използваме енергията, която е за новата година в Дървен дракон, тъй като започна вчера. И енергията продължава, когато много хора се молят или празнуват в едно и също време, енергията е вау. Така че използвате тази енергия, за да си накъсметите още повече новата година. Тези две практики, които ви ги давам, аз ги правя всяка година и определено действат. Сега, за да не бъде практиката толкова дълга, както казах, е нужно да имате фломастери, червен, зелен, лист хартия. Най-добре е по-голям. Моята карта на желанията всъщност е с А3. Ето тук ще ви я покажа. И съм си писала, това ми е от миналата година, но вижте, листчето ми е по-голямо. И сега е хубаво така отново да влезем в този ресурс на енергията от сърцето. Гледайте практиката за Водолей, за да видите как да влезем в ресурс в сърцето. Но най-вече това е да изпитваме радост, висока вибрация. Ако сте си на висока вибрация, вие да прекъснато сте си в сърцето, но най-бързият начин е да си помислите за някое или нещо, животинка, която обичате безусловно. И тук имам едно кученце на гости. Буда, обожавам го това кученце, пак се мисля за него, как се играе, как го гушкам, така и вече наистина изпитвам безусловната любов. И от това чувство на радост, ето даже се усмихвам, защото наистина много го обичам, започваме да пишем тази карта. Какво правим? Разграфяваме листа, като прекарваме два диагонала и два хоризонтала на самия лист. Идеята е да получим 9 сектора, като квадратчета. Ето така. Тук не се вижда, но чакайте да махна филтъра. Да видя, за да може да се види хубаво. Това е моята карта от миналата година, която отгоре на всичкото е залято с кафе. Кафето, знаете, е за пари и изобилие, така че всичко, ето е моята карта. Не знам дали се вижда, сега се вижда по-хубаво, така че се правят сектори и трябва да имате общо 9 сектора. В сектора, който е по средата на вашата карта, се слага аза, като аз.
Но преди това, преди нали, да започнем да правим тази карта, трябва да я наречем. Тоест, ние трябва да сложим някакво общо намерение за цялата карта, като аз съм си я написала, това е било 2023, година 2023 за тотален възход на Неда Тончева. Тотален възход или растеж, както искате. Това е било моето желание на 2023. Тази година по-скоро трябва да си помисля как ще се казва моята карта. Сега тук ви давам практиката набързо, за да не я правя толкова дълга, но е хубаво да си помислите наистина за вашите желания, за вашите мечти, какви са. Като аз ще ви дам точните сектори, или така както е по фъншуе, как се прави тази карта. А вие вече, ако някой от секторите смятате, че искате да го замените с нещо друго, го направете, но аз съм си го направила както си е по фъншуе. И след като сложите име на вашата карта, започвате да разписвате тези сектори. Като, както казах, трябва да ви се образуват на цялата карта 9 сектора. И в горен ляв ъгъл седи богатството, следвано от слава, следвано от любов, долу по долния диагонал семейство, аза в центъра и децата, като тук като казваме деца, може да са деца като деца, могат да бъдат проекти или нещо, което тук се смята за нещо, което излиза от вас, като, нали знаете, казвате на ваш проект или на ваш цел, моето дете, защото това е нещо, което е родено от вас и вие наистина сте положили усилия за да го развиете. Продължаваме с знания, кариера и подкрепа. Така. А, тези 9 сектора се попълват в картата и ако пак не ви е ясно, ви покажа, тук съм сложила богатство, семейство, знания. Следващия сектор слава, аз, кариера и следващото отгоре надолу любов, деца с подкрепа. Мисля, че е ясно. И сега обаче трябва да ги напълним тези сектори, като ще обясня с две думи горе-долу какво е хубаво да се напише. Но, както казах, вече е хубаво вие да си ги помислите нещата и да не ги претупате. Тук богатство може да напишете всякакви материални придобивки или парични, а, или просто да сложите намерение, нали, да имате просперитет и изобилие в тази година. Тук в богатство си разписвате нещата, така както вие разбирате какво е богатство за вас. В слава тук е как обществото ви приема. Тоест, как бихте искали да се представяте в обществото? Примерно, аз тук съм писала, нали, от професионална гледна точка, нали, че съм професионалист, но също съм написала, че съм и енергиен учител, което също се случи. Имам предвид, че се ратифицирах за енергиен учител. Между другото, от моята карта 98% са се сбъднали. Има тук няколко неща, които не са, но смисъл такъв, когато нещо не се сбъдва, значи по-добро идва или не е било най-правилното за вас. Тоест, ако може да кажем, за слава е другия аватар, как искате хората да ви възприемат. Може да бъдете майка, съпруга, ментор, учител, нали, професионалист, вашата работа. В смисъл, всеки си има своя начин и разбиране за това нещо. За любовта, мисля, че е ясно.
любовта. Тук може от семейството, може от тези, които си търсят партньор в живота, за тези, които искат да подобрят отношенията си с сегашния партньор, някои искат сватба, а, някои искат безусловната любов към себе си, да засилят или да работят на любовта към себе си. Любовта е нещо, което всеки трябва да има, за да може да съществува в любов, наистина в изобилие, в лекота. Затова също така може да се напишете и точния партньор, а, който бихте желали да срещнете или така, как искате вашия партньор, примерно, да се държи към вас. Следващия сектор по-долу, това е семейство, като тук може да запишете за вашето семейство по рождение, може да пишете за вашето семейство, което искате да имате, може да напишете, че, нали, че имате хармонични отношения или какви отношения искате да имате в вашето семейство, тъй като знаете, че доста от родовите травми, а, от травмите като цяло, аз съм и констелатор, а, те идват от семейството, защото ние не сме един свободен електрон, ние сме част от система, ние сме част от нашия род, от нашето семейство. Свързани сме с нашите предци, така че е важно да има хармония в нашето семейство, за да може и нашия живот да бъде изобилен, да усещаме енергията, подкрепата, че има някой зад нас, това са нашите предци, че сме в правилното място на иерархията, т.е. не прескачаме или не се държим като ние, като майка или баща на нашите родители, това е много важно. И сега тук е време да ви покана в моите енергийни моите констелации, които са енергийни терапии. Започваме от март месец. Само 197 лева са в момента за 4 констелации, като може да участвате като заместник или като наблюдател и една от тях ще бъде констелация по ваш казус. Тази цена наистина е символична, тъй като една констелация при мен е 200 лева. Така че се възползвайте. Аз съм родена през март, така че това е един подарък за вас, за всички, които искат да работим заедно. Наистина за нашето съществуване на Земята, семейството като ам, единица, като съпътстващ и подкрепящ елемент е много важен. И просто хората, които никога не са правили констелации, случаите колко от проблемите, които имате в момента, са заради такива минали събития в семейството. Продължаваме с картата. По средата слагаме аза или ние. Ние като ам, всъщност като човек. Тук можем да опишем как искаме да изглеждаме, какви умения искаме да придобиваме. Примерно, ако сме болни или имаме някакъв проблем, да напишем, че желаем тоталното здраве. Тук съм писала тоталното здраве моя миналата година. Най-добрата ми версия на 100% съм писала качествата, които искам да притежавам. Всеки си знае кои са му силните и слабите страни. Идеята е за мен да вървя към най-добрата си версия, когато има баланс между моята сянка и моята лаз. Когато разпознавам моята сянка, т.е. когато съм в по-ниска вибрация или проявление на моя знак, да го идентифицирам и просто наистина с любов и светлина да вървя към горното проявление на моя знак. Така че, когато си осъзната, лесно знаеш къде се намираш и когато има баланс, всичко наистина е наред. Деца е следващото, както обясних, тук може да си напишете за физически деца, за отношенията ви с тези деца, за проектите, които искате да имате. Ги пишете в следващия сектор. Знания. Отдолу продължаваме. Аз тук съм си помечтала доста смело, бих казала.
Защото, но не, тези неща няма да ви казвам, нека си остане нещо за мен. Но това нещо, което да ми се е избърнало е всъщност загаднали са ми се някои от нещата, но не знам точно как се случва. Но съм си ги написала и тази година пак ще си ги напиша, защото това ми е много интересно. Написала съм си тук, нали, да съм в Вихриум енергиен учител. Това е нашата енергийна терапия, сертифицирана единствената, в която аз съм енергиен учител и провеждам и обучения за самолечение на хората. Така че, наистина, нещата са ми се свързали. Тук съм си пожелала да бъда и член от една определена група, общност, която аз много обичам. И аз съм такъв член, така че абсолютно нещата са ми се сбъднали. Следващия сектор е кариера. Кариера тук отново може да имате няколко кариери. Аз реално имам, мога да кажа, три активни дейности, които осъществявам и които, така да се каже, им се радвам еднакво. Не мога без едното, не мога без другото. И някой път ми е сложно да намирам баланс. И си пишете кариера, да. Подкрепа. Тук подкрепата може да се явява като типичните спонсори, които са на вашите проекти, ваши колеги, може да е семейството, което да ви подкрепя. Аз тук общо взето съм си ги изявила нещата доста по-холистично. Искала съм подкрепата от Вселената, Бог и нейното изобилие, подкрепата на невидимия свят, ангели, архангели. Общо взето, явно съм имала нужда а, повече от тази невидимата подкрепа или така да я усещам повече. И така. Това го правите, разписвате си хубаво нещата и активирате картата. Картата как се активира? Казвате нещо. Така, първо давате разрешение. Тук може да ще ви го прочета, за да знаете какво напишете. Това се пише отзад на картата и съм написала: аз съм Ето Тонча, разрешавам на Господ и Вселената днес на миналата година съм я правила 23.01, 23 година от 18 и 20 часа в Барселона да се материализират, проявят всички мои желания до края на 2023 да ми се даде да проявя всичко, което желая или повече. И тук благодарим, пишем благодарим, подписваме се и пишете Анета Тончева, нали датата вече е казана. И за да активирате тази карта, правите нещо с радост, като си казвате какво ще направите. Това е наистина много важно, защото това е като един завършващ процес на цялата практика. Казвате си какво ще направите, примерно дали ще спят една чаша кафе на спокойствие, дали ще се видите с някой приятелка, колежка, дали ще отидете на едно пътешествие някъде, казвате как активирате тази карта, защото най-силната вибрация е на радостта, на любовта и когато ние действаме от този си център, ние просто проявяваме много бързо. Затова активирайте с едно хубаво желание, с една хубава цел. И ще очаквам да ми кажете как ви се струва тази практика. Харесва ли ви? Какви практики искате да правим още? Тук виждам, че някой е питал има ли значението, с което пишем. Мария, казах с червен и зелен маркер, просто защото сме в годината на дървения дракон. Принципно това е практика, която идва от фъншуй. И те използват много червено и зелено. Затова е хубаво. Аз, както видяхте, съм си направила червено и зелено. Всичко написано. Просто това са цветовете. Китайците обожават червеното с силата, с знамеността, с изобилие за пари. В смисъл го свързват.
И е хубаво да пишем с тези цветове, както е хубаво. Вижте, аз не случайно днес съм в червено. Хубаво е червени чорапи да си слагате, така да си носите по-често, защото червеното, знаете, също е свързано с първата чакра. Това е заземеност, това е изобилие. За да може ние да се чувстваме добре, е хубаво базисните ни нужди да са заземени, да ги имаме, за да може да вървим нагоре по чакрите. А, Хубаво е, аз я пуснах тази практика, но сега ще ви я дам. Хубаво е да сложите парички в червени турбички, които сами може да си направите и да ги раздадете на непознати хора. За хора, които имат нужда, това също активира изобилието. А също в групата съм написала кои дни активират изобилието. Хубаво е да даряваме. Когато даряваме с любов, ние активираме изобилието. Тук е като последен препорък ще ви дам, за да не става тази практика много дълга. Ако има някой въпрос, нека пише под видеото или да си го зададе сега. И ще ви отговоря. И искам да ви дам и един подарък, който е от мен. А, на хората, които са гледали видеята до, до понеделник, хайде до понеделник, за да можеш така да ви стимулирам да си направите практиките. На някои от вас, които са ги направили, са написали практиката е направена. Ще ви дам възможност на който иска да се включи в констелациите, в констелационната група. Наистина много преференциална цена или ще му дам възможността да има безплатна консултация с мен. Като слагам тук една скоба, а, поради липсата ми вече на време, ще спра личните консултации, които не са свързани с пакети, тъй като просто няма да имам време да продължавам с тях. Така че се възползвайте. Обичам ви. Хубав ден!